треньорски щаб подчерта, че това ще бъде изключително трудна задача. Лондон ще е съвсем друга ситуацията. Там ще се развихрят всички, независимо, че се канят неутрални съдии, но както каза Камелия, този спорт неутралност не може, трудно можем да очакваме. И за това не бива пък и да бъдем в така свръхочакване. Ако играят това, което могат, това, което показаха и тук, мисля, че цяла България ще бъде доволна от тях. Аз смятам, че е достатъчно просто да играят много силно. И там насетне какво ще се случи, не би трябвало да ги вълнува. Смятам, че ще не правят твърде много. Само да играят силно. Някак след изпълнението на българките, аз лично си признавам честно, все още съм си в така преживяването от това, което получих като емоция от изпълнението на българките и не можах да се разчувствам от показаното в Израел. Много повече ме разчувства оценката от 28,100, която виждам на таблото, което означава, че единствено българският ансамбъл до момента получи 2 оценки над 28 и няма как да не честитим на нашите момичета титлата и тази година. Вярно е, че ги няма рускините, но също така е вярно,